Цял ден ме занимаваш с... Алекс, Кажи, Маргарита. каква е тази кола пред нас? Audi A6 S-Line. Обаче не е 3000 кубика. 2.5 е. То се личи по звука. И е дизел. Няма много мощност. Ако беше 3000 кубика, поне можехме и ние да си вземем такава. Хубаво е. Даже виж, от лявата страна е ударена. Била е ударена. Опитал се е да я полира, обаче не му се получи. Виж, има петна. Виждаш? От петната се личи. Всъщност тя е 2500 кубика дизел. Обаче е S-Line. А ти откъде знаеш, че е дизел? Чува се. Как така се чува? От Чува звука се, можеш то да се разбереш вижда. дали е дизел или То се не. вижда, че е дизел и се чува, че е дизел. И прозорци са затворени и ти пак можеш да чуеш колата. Да. Да, разбира се. 2012 година. Алекс преди една седмица си поядисах косата от русно на черно и той не можа да го забелязаш за цяла седмица, а можеш да чуеш звука на колата с затворени прозорци. Маргарита, тък му щях да кажа, че си поедисала косата, че забелязах. Защо така ми се караш? Оф, млъкни, моля ти се. Бебе, чакай сега малко, какво стана толкова? Спиташ ме за колата, отговори ти за колата. Аз тък му даже се приготвих да ти направя комплимент, че косата ти много хубаво стана. Какво толкова стана сега?